останете. Днеска продължаваме с координацията. Ще направим три упражнения. Първото упражнение е бит, следван от преход, който е най-обикновения преход, редуване на ръце и крака, който трябва да бъде усвоен добре, за да може да се премине по-натам в битовете редуване на ръце и крака. След това, второто нещо ще бъде отново бит с преход, само че преходът ще бъде малко по-сложна комбинация от редуване на ръце и крака. И третото упражнение ще бъде същото като второто, но ще вкараме и динамика вече. Защото динамиката е част от координацията. Тоест, ако искаме да извирим едно нещо с различна динамика, на нас ни е необходима допълнителна координация. Например, ако свирим бита по този начин, т.е. всички неща удрят сравнително с еднаква сила, се изисква една координация. Ако искаме да изфирим обаче фуса тихо, т.е. ние изфирихме същото нещо като преди, но с тих фус, това вече изисква допълнителна координация. Т.е. различен вид координация. И затова, нали, ще вкараме и динамиката вече в уравнението. Сега, първото упражнение е на един обикновения бит. Като ще го свиря от два варианта. Този, който свирих сега, в който в прехода започват ръцете, т.е. две ръце, след това два крака. Двата крака могат да бъдат свирени с двоен педал, могат да бъдат свирени с единичен педал. Сега аз ви препоръчвам да се научите да го свирите с единичен педал, тъй като повечето неща се свирят с десния крак или с силния ви крак, нали? Сега ако сте левичари, ще ви е левия крак във вашия случай. И съответно трябва да задобрете с този крак. Винаги по-слабата страна не трябва да се опитвате да я адаптирате да свири по същия начин като силната. Трябва да я възпитате да се изпълнява собствената роля. Какво значи това? Когато свириме нещо, дори най-обикновеното редуване, в момента дясната води, а лявата следва. Би било добре да може и лявата да води, но не трябва да се опитваме да я изравняваме с дясната. Трябва да тренираме по такъв начин, че лявата да си върши добре собствената функция, а това е да свири слабите времена. Затова ви препоръчвам да свирите бита с един крак. Тоест... Или ако започваме първо с крака, би било... И сега ще го изфирим и с метроном. Беше варианта, в който прехода започва с ръцете. Сега ще ви свиря варианта, в който започвам прехода с краката. Това е. Сега, какво може да правим с това? Това е най-базовия преход, редуване на ръце и крака. А защо въобще ни е нужно да свирим преход, в който редуваме ръце и крака? Ами защото това ни дава много повече свобода. Ако искаме да извирим прехода само с ръце, той звучи доста предвидим. Даже може да се каже, че си е скучен. Нали всички барабанисти го свирят това нещо. Когато го свириме с крака обаче, това ни дава много повече свобода. Първото, което може да направим, е да свириме комбинациите с различен брой удари. В случай аз го свирих две с ръцете, две с краката. Две с ръцете, две с краката. Той може да бъде свирен, примерно, три с ръцете, един с краката. Или един с ръцете, три с краката. Като когато свириме три с ръцете, един с краката, този, който е с крака, може да е на първото, на второто, на третото или на четвъртото. И вече комбинациите стават много. Да речеме, ако изфириме три ръце и един крак, то може да бъде... Може да бъде...
може да бъде и може да бъде. Това бях каза на 1, на 2, на 3 и на 4. И съответно, когато го изсвирим бързо, нали, звучи много, много по-разнообразно. И сега минаваме към второто упражнение, което ще бъде комбинация от редуване на ръце и крака, където те не са по равни части. Сега първо ще ви покажа без метроном, нали, по-бавно, но след това ще изсвира. В случая това ще бъде. Сега първо ще изсвира, после ще обясна. Така, този преход е разделен на две части. Първата част е... Това са ни 8-те удара. Това са ни 8-те удара, това е първата част. А втората част е... Втората част е редуване на две ръце, един крак. Две ръце, един крак. Като това са три удара и изсвирено под формата на осмини, на практика нали има 8 осмини в един такт, тъй като това са три, комбинация от три удара, ние трябва да го изсвирим два пъти, което прави общо 6 и още 2. Първата част е... Сега двете заедно. И сега ще го изсвири с метроном. Комбинация, която аз съм си измислил, доста е проста. Звучи по-разнообразно от... Нали? Доста по-разнообразно. А сега можем да я направим още по-разнообразна, като вкараме и динамика. Какво означава динамика? Означава да удряме с различна сила. Защото в момента аз свирях с еднаква или с сравнително еднаква сила. Сега, третото упражнение ще бъде същото като това, но вече с динамика. Сега ще покажа каква е разликата между с динамика и без динамика. Значи без динамика е... Така, сравнително еднакви удари. Когато караме динамиката, някои удари ще ги направят тихи. Например, двойния удар, който е втори и трети удар на практика. Значи тук два пъти по два удара аз ги направих тихи. Ето тези. Без динамика, с динамика. Те почти не се чуват, обаче създават едно определено усещане. Ето, ако го изсвирам малко по-бързо с динамика, сега без динамика, тоест, динамиката ни вкарва цяло още един слой от разнообразие, така да кажем. Сега ще го изсвиря хем бързо, хем с динамика, което ни е вече третото упражнение с метроном. Сега показах как звучи, каква е разликата, когато свириме някой удари по-тихи и някой по-силни. Същевременно, другото нещо, което може да разнообразиме, е нали, нещата, по които удряме. Ако схемата е... Ние може да изсвириме... Може да изсвириме... Това са едни и същи удари, ударени по различни барабани. И ако го повториме няколко пъти и удряме всеки път различни барабани, ще звучи така. Свиря едно и също нещо с ръцете на ударен по различни барабани. И ето как, като добавим някакви прости неща. Редуване на ръце с крака, удряне по различни барабани,
и свирването им малко по-бързо и някои удари по-тихи и по-силни, вече ние навлизаме в една много голяма, нали, в много голямо разнообразие от неща, които може да свирим. Това е за днеска, другия път продължаваме вече с малко по-сложна координация. Благодаря ви. Чао!